така намираме се на още едно уникално място. Това е замъка Пелеш, едно от най-красивите архитектурни споения в Румъния. Замъка Пелеш в гората над Синая. Съвеличително място. Принадлежава естествено на румънския крал, кралица, и това си била тяхна летна резиденция. Няма начин да дойдеш до Синая, да седиш в Синая и да не видиш архитектурно за времето си. Архитектурно за времето си творение. И сега това нещо е много посещавано и там това е нещо, което е много снимано. Този бюст, този паметник. Ще отида да близо, предполагам, че на някои от румънските крале. Красивия замък Пелеш и прекрасна дело за обикаляща природа.